Казах, че вълна не ми трябва. Започва да се стъмва. Тук да прибера някои неща. Те сапинги няма ми трябват. Тази вълна. Тук какво има? Cobblestone. Трябваше да си направя... Да, ще си направя къщата от Cobblestone. Само някои неща ще бъдат от... дърво. Ето това дърво ще го използвам. Но колкото си спомням, бях дошъл за храна. Сега ако се окаже, че пак нямам... Омага. Ставаше и сестра ми да ми е махнала храната. Тогава вече щеше да откача. Да, светнала ми е лампата. Легаме да спиме, да се махнат говедата. Епизода мисля, че му остават още 5 минути или повече. Не съм сигурен. Тук ще си направя къщата и това е. Не ми се ходи чак там. Или айде ще ида. Казал съм вече ще бъде там, там ще бъде. Кой е това посока? Мамай, че не е. Точно това е. Че тук трябваше да бъде. Събера тия сапинги. Може да потрябват. Обаче още дърва трябва да махам. Сетих се един трик, обаче нямам бун мил. Това е гадно. Добре, значи аз ще паузирам клипа, докато махна дърветата и докато се махнат изцяло и листата и всичко и ще продължа. Така, здравейте отново. Сега си изчистих там местенцето. Сега се връщам към къщата, за да се направя кирка. Ще я направя от диаманти. Между другото трябва да остава това дърво. Толкова ще ми стигне, вероятно. Как да прибера тези стапинги. Аз пък какво направих? Направихме си кирка. Не са се изчистили напълно нещата, но мястото ще ми стигне. Значи, бъде бокс тук 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ето толкова ще бъде къщата. Няма да я правя огромна. Ето да. Нещо ми се бъгна. Така. Да. Някой ми беше писал на лично, с кой текстчър пак съм. Не помня кой точно беше, но все тая. Затова ще повторя с кой текстчър пак съм. С Obicraft 0.5. Ако си изтеглите стара версия, че 0.4 да ви кажа, повече ми харесва, обаче трябва да си я търся да си изтегли са. И само ще я апдейтна с MC Patcher и го дам. Така.
Тук ще бъдат прозорците. Тук вратата. Аре. Тук ще направя още един ред. Колкото до епизода, мисля, че трябваше да го снимам вчера, а не днес. Защото днес е понеделник и докато го конвентирам, ще се забави. Така че не знам кога ще го кача, вече дне. Така, значи сега пак ще паузирам клипа, докато избуша пода. И ще сложа дърва даже. Връщам се след малко. Така, върнах се, в момента съм в реглото и заспивам. Къщата е почти завършена, върнах се да си направя торчове и да спя, защото зомбитата ще ми изядат. Ето, това е къщичката. Тук ще има прозорци в следващия епизод. Тук си крафнах едно крафтинг купче. Сега ще си сложа любимите торчове. Добре, така. Тук някъде ще бъдат печки. Даже мисля тук да няма прозорец, обаче няма cobblestone в мен. Добре, благодаря, че гледахте. Това беше.